не досажда на обществото особено. Така човекът седи кротичко там, усмихва се, лъчезарене. Няма някакви особени изяви, по някой път ли се забавлява. Вижте, ето и военния апарат, нали, също така набързи не досаждаше на хората за 30 минути, айде, пата-пата, кратка реч, малко така, жизнерадостна, разбира се, но това е неговия стил, така усмихнат, лъчезарен. Друг е въпросът за реални политически действия. Сега, опитът му да се направи на визионер с програмата България 2020, така меко казано е смешна. Това малко звучи като поезия, писана от къде е място на България, къде е мястото най-важното. В нея отсъства човек. В нея отсъства как си представя той България. Така че сега толкова може се, не стреляйте по музиканта. Нали? И него не се усеща наличието на бъдеще. Той просто няма коментар. Той абсолютно се е прилепил плътно до изпълнителната власт и в този смисъл рекламира това, което господин Борисов или неговата функция ще трябва да бъде като на фикуса до заседателната зала на Министерския съвет. В този смисъл, че така да представя, той не досажда нито на обществото, нито на изпълнителната власт. Плътно се е прилепил. Но това пак са общо звучащи думи на човек, който още не е наясно за какво стават, какви са проблемите и в образованието, и въобще в тази сфера. Така че това е огромна негова слабост. Липсата на визия. Липсата на... Той няма представа на къде трябва да върви България. Той се прилепва плътно до управляващ, казва браво, ние сме Белен, много добро решение, това чудесно. Не досажда, разбира се, и на хората. Човек, който предварително не е мислил, не е имал този политически багаж, за да може да мисли нещата в този аспект. Но все пак ме смущава това, че аз не виждам лидери. Това са хора, които все пак нямат представа за какво става дума, нямат представа за какво са човешките съдби. Така че тази кръвожадност, демонстрация, ако щете, на някаква кръвожадност и твърдите, ето аз тук никой няма да помилвам, меко казано, и звучи тъпо.